Сядай у него. Ако маленки ще взимат и да пробвам да бъде. Айде бе! Георги! Сега. Нека направи място на момичето. Къде повече да идам? Георги, виж как ме затисна. Ама затискаме госпожата сега. Не сте ме затиснали, аз съм далеч. Ама Николай е затисна. Гледай Георги как е. Георги, събери се малко. Събери се малко. Еленки, седи до мен. Аз не искам до мен. Еленки е опита до мен. Дрисня. Отиде се неща. Отиде до мен. Еленки, лапка само. Ти извари. Еленки. Ела сега ще търся направо. Айде ни казва скача. Кажи да чуем и ние. Не, сега... Виж как хубаво ти вика. Ни. Малко се фърна преди тя. Защото много ме обича. От открадна ключа. Тя ли открадна ключа? Да. Тя ли бе? Как те е вярно до вечер ще потежим голова?